И така, твой ден продължава. Доцент Милен Любанов е тук при мен в студиото. Здравейте, добре дошли, доцент Любанов. А професор Ивайло Дичев е на пряката ни линия. Здравейте на вас, професоре. Здравейте. Чудесно ви чувам. Надявам се да ви видя. Колегите не ми пускат в момента картина, но предполагам, че всичко е наред с картината ви. Давам думата първо на доцент Любанов. Преди мъничко излучихме академик Николай Денков, премиера, който заяви, коментира всъщност информацията, която се тиражираше за конкретно коалиционно споразумение като текст вече, който е изпратен на ГЕРБ СДС за обсъждане. Това новина ли е първо? Второ, стъпка в каква посока можем ли да разсъждаваме и анализираме от гледна точка на сглобката и коалицията, защото Денков пък преди няколко дни каза, че все още не могат да се нарекат коалиция, трупат все още доверие помежду си. Те това доверие няма и да го натрупат, ако чакат да натрупат доверие, за да взимат някакви по-важни стратегически решения. И това е стъпка в правилната посока, да видим, разбира се, до какво ще доведе. Такъв механизъм за начина, по който се вземат решения, е важен за всяко едно правителство, защото сега виждаме, че няма абсолютно никаква комуникация между парламентарните групи и правителството. Народното събрание и парламентарните групи внасят едни решения, които министрите казват, че не са съгласувани с тях. Ето вчера гледах правосъдния министър Атанас Славов, на който беше зададен въпрос за част от конституционните промени, включително начина, по който ще се структурира по новия проект за конституция служебното правителство. И той не можа да отговори какви са мотивите на тези предложения, които партиите внасят. Тоест ние виждаме един така неуправляем хаос в момента в управляващото мнозинство, който, разбира се, дължи на много причини. Но без подобен механизъм и без партиите наистина да имат по-добра комуникация и да следват ясно целите, които си поставят, няма да видим реални резултати. Добре. Професор Дичев, какви ще са ефектите от едно такова коалиционно споразумение, макар и някои политици, понеже след изказването на Денков говорих и с Румен Христов от ГЕРБ СДС, той някак по-скоро се дистанцира от определението коалиционно споразумение, по-скоро го определи като механизъм, така както го каза доцент Любанов. Какъв ще е ефекта? Има ли нужда от това? Първо по названието. Сега, това не е широка коалиция, според мен, защото двете формации, които участват в нея, са горе-долу в едната част на политическия спектър. По-скоро дясно, център-дясно. Ротационна коалиция, както искате да го наречем, особена конструкция, която, за съжаление, е единствената възможност в момента изобщо да имаме управление. Аз мисля, че академик Денков се справя чудесно. Мисля, че това е едно много добро конструирано правителство. Само, че, продължавам тук казаното от доцент Любанов, има разлика в нагласите на самото правителство, министрите в него и парламентарните групи, които вторите си гонят своята цел, която е да събират гласове, да поддържат огъня, така да се каже, и да се готвят най-вече за местните избори. Това противоречие между партиите и така съставеното правителство, това ще бъде структурен проблем. Дали ще го реши тази писмена форма на ангажимент, дай Боже, нали? Но трябва да имаме търпение. Просто ситуацията е много трудна и вътрешно, и външно политически. Има ли нужда обаче от тази форма? Неизбежна ли е тя в това управление, в предстоящата ротация? Ами, със сигурност трябва да има нещо такова. Няма как без такова нещо. Но пак ви казвам, нали, силните играчи тук са извън правителството. Силните политически играчи. И те няма да се откажат от това да бунят страстите, да атакуват. Сега, дано като минат местните избори, дано там нещо се поуспокоят нещата. Но няма да се реши това проблем лесно. Добре. Местните избори. Страстите доколко наистина ще се така вдигнат? Докъде ще стигна напрежението? Възможно ли е да има шум и в продължаваме промяната Демократична България като политически формат и втори път вече между това мнозинство, което оформя правителството?
и мнозинството в парламента, имам предвид. Безспорно, защото по време на местните избори виждаме, че вече се изостриха отношенията между партиите, между основните играчи вътре и в двете коалиции, в малката коалиция и в голямата коалиция. Така че моите очаквания са, че ни очакват едни доста силно конкурентни оспорвани избори, особено в големите градове на страната, според мен, където ще бъде съсредоточена основната битка. Това са и градовете, в които Продължаваме промяната и Демократична България, поне до сега, имаха и най-големи шансове за успехи. Имам предвид София, Пловдив и Варна. Въпреки че с издигането на, според мен, на спорни и неубедителни кандидати, шансовете на ГЕРБ да спечелят изборите в трите града, големи града, нарастват. Разбира се, ние все още не знаем кандидатите на ГЕРБ, защото все пак това са мажоритарни избори и кандидатите наистина имат значение. Но след като и Борисов каза, че ще изчака ретроградния Меркурий... Той приключва днес. Това показва, че ГЕРБ ще подходят изключително сериозно към изборите, защото имаше спекулации, че те ще отстъпят с по-слаби кандидати някои градове в страната на Продължаваме промяната, за да запазят сглобката. Професор Дичев, каква е вашата прогноза за след местните избори? Съгласен съм, че Продължаваме промяната и Демократична България започнаха не много убедително с кандидатите си. Този човек, който за София са издигнали и който със сигурност ще спечели все пак, така или иначе, но ще падне под партийния вод, защото ще бъде атакуван, както знаем, от десните заради семейството си, от левите заради това, че живее в затворен комплекс и е милионер. И в крайна сметка от хора като мене го критикуват за това, че просто не показва по никакъв начин познания за проблемите на града и изобщо политически ясни позиции. На другата страна имаме една много политизирана кандидатка на левите, госпожа Григорова, която също не е много в час с градските неща, но така иначе ще мобилизира един идеологически дебат, което мисля, че е полезно, но тя няма шансове според мен. Сега ще видим кой ще издигне ГЕРБ. Но основното тук е какво ще се случи, ако ППДБ претърпят една относителна загуба на този местен вод, което е възможно. Айде да кажем, не им го желая, аз бих се радвал, ако те настъпят, така да се каже, в местния вод. Но какво би стало тогава? Дали господин Борисов ще поиска някакво преразглеждане на това, тази ротационна коалиция, дали ще поиска нови министри, нови там комисии и така нататък. Очевидно това ще разклати малко ситуацията. Ако искам да кажа ситуация, при която ще се получи един резултат много различен от парламентарния вод, което е възможно. Сега местните избори знаем, че те са особени, те не са точно партийни. На места има различни интереси, различни партии. Аз мисля, че това трябва да гледаме. Нали? Какви са местните особености. Да не идеологизираме твърде много, да не залагаме твърде много на тези местни избори като гарант, като лакмус някакъв за националния. Аз ви разбирам и до някаква степен се съгласявам с вас от гледна точка и на моето лично разсъждение като журналист, да не идеологизираме чак толкова местните избори. Обаче, тук нека да добавим в крайна сметка онази политическа риторика, която слушаме и гледаме винаги след местни избори, когато се появи картата с цветовете и излязат на брифинг отделните формации и се похвалят с картата. Било то една или друга формация, няма значение. Дайте да влезем в тази хипотеза. Дали ГЕРБ, СДС, дали Продължаваме промяната Демократична България, как на практика успеха на едната или другата формация може да се отрази на сглобката, ако изобщо смятате, че ще се отрази по някакъв начин? Няма как да не се отрази, защото това ще покаже променено съотношение на силите най-малкото. На последните парламентарни избори имаше паритет, относителен паритет, 660 на 620 хиляди гласа между ГЕРБ, СДС, Продължаваме промяната и Демократична България. За последните 3 месеца Продължаваме промяната Демократична България са загубили минимум 150 хиляди гласа. Това показва и последното проучване
на тренд. Около 7% означава това минимум 150 до 180 хиляди гласа. Според техното проучване, просто казвам, ножицата се разширява между така. Тях. Имаха 620, сега са около 450 хиляди. В София на последните парламентарни избори двете формации наистина постигнаха много силен резултат. 200 хиляди в трите избирателни района с двойно по-висок резултат от този на ГЕРБ. Но това свиване се отразява и в София. Така че в момента дори и в София може да се стигне в една хипотеза, в която видим един оспорван балота с много близки резултати между двамата кандидати на ГЕРБ и на Продължаване промяната. Особено ако ГЕРБ издигнат, както една от така предполагаемите кандидатури на този етап, Росен Желязков. Защото стана дума за това, че кандидатите, които досега другите партии издигнаха, не познават проблемите на града, докато Росен Желязков е точно такава фигура и това може да отвори едно пространство за допълнителен вод извън тясно партийния, който да насочи своята подкрепа именно към такъв кандидат. Професор Дичев? Да, и аз това казах. Много интересно е да видим какво ще поиска господин Борисов, ако неговата партия настъпи, така да се каже, получи повече гласове отколкото на парламентарните избори. Дали ще се удържи в сегашната рамка, дали ще настъпи, това ще видим. Не трябва да... Още веднъж ще го кажа. Не трябва да залагаме твърде много на тия местни избори. Най-интересният резултат там за мен е следния. Да видим каква част от гласовете ще спечелят по различни места, ще спечелят новата антиевропейска не коалиция, но да кажем група, БСП, Възраждане, разбира се, и до някъде Има такъв народ. Тия три партии, които са пречка срещу всичко. Гласуват срещу всичко, противопоставят се на всичко, искат да разрушат държавата явно. Трябва да видим в какъв процент те ще се явят на смеете тези ли избори, да правите прогнози или не смеете все още? Аз мисля, че около една трета от хората гравитират около тези разбирания. Те харесват президента също. Нали? Това са горе-долу една трета от избирателите. Тревожната тенденция не е само българска. Ако погледнете сега последната статия на Economist имаше, която установява, че 15 от 27 страни в Европейския съюз, крайно десните партии са 20 или повече процента, което е страшно. Една от тях вече управлява в Италия. Това настъпление на антиевропейски, проруски също така сили, нали? Тя е много тревожна. Мисля, че това трябва да следиме, защото дали ще бъде ГЕРБ или ППДБ, има разлика, разбира се, всеки има своите предпочитания, но другото нещо, настъплението на крайно десните, аз тук прибавям и БСП, защото тя явно стана на дясна партия, това ще бъде доста голям проблем със страната. Благодаря ви, професоре, за това, че се включихте в ефира ни, че отделихте това време. Ще ви очаквам някой ден и в студиото ни, между другото. Обикновено ви включваме от разстояние, така че добре сте дошли и тук в студиото. Да завършим разговора с вас, доцент Любанов. Вашата прогноза каква е? Има ли наистина предпоставка да расте процента на онези, които ще се доверят на БСП, на Възраждане, на Има такъв народ, по места говорим? Това, което професор Дичев лансира като... Не мисля. Това го показаха и последните социологически проучвания, че нито при Възраждане, нито при БСП, нито при Има такъв народ има растеж. А не и това е силата на тези партии. Местните избори не са силата на крайната десница обикновено. Крайната десница е силна на национални избори или на европейски избори. Така че ако има някакъв пробив на крайната десница изобщо в Европа, ще я видим до година на европейските избори. Моята прогноза е, че ГЕРБ и ДПС ще спечелят тези местни избори в районите, в които традиционно побеждават. И ще се стигне след местните избори или до година при ротацията до сериозно преформатиране на настоящата управленска форма. Прогнозата ви е категорична, че до такова преформатиране ще се стигне неизбежно. Да. На финала ми кажете с едно-две изречения, понеже нямаме време, къде е президента в
политическия пъзел. Изключително много се говори не от вчера, не от днес, от, даже мога смело да кажа от година-две се говори за един политически проект, евентуално на президента Румен Радев. Той го отрича неведнъж. Сега отново темата е на дневен ред. Какво виждате вие? Защото те вариантите са играта, а, напуска да. Президентството, не си довършва мандата, излиза с лицето си да направи такъв проект, а б, не излиза, защото президент трябва да е над партия другото и е да изчака още, други лица. Да, другото е да изчака още 3 години, но със сигурност неговата игра е дългосрочна, поне като поведение, което наблюдаваме, че такава политическа формация рано или късно ще бъде учредена и той ще застане зад нея и неговият опит ще бъде да обедини цялото това национал-популистско поле в лявото политическо има пространство. Има ли хляб в тази ниша, която се оформя? Хляб очевидно има, защото все пак виждаме, че най-големите партии в момента по електорален резултат са с 600 000 гласа, което никога не е било допреди 21-а година в българската история. Винаги партията на парламентарни избори, която е побеждавала, е имала над милион, над 1 200 000 избиратели. Сега е двойно по-малка. Така че ниша за най-различни нови политически проекти извън настоящите има, защото виждаме колко малка е годността на формациите през последните години. Нови формации се появяват, изчезват от политическата сцена, даваме доверието на нови, те отново разочароват. Така че, вероятно, преди да се стигне до някаква стабилизация, ще мине един такъв относително нестабилен период в следващите 5, а и може би и повече години. Благодаря ви, доцент Любанов. Доцент Милен Любанов в студиото на Твоя ден. Уважаеми зрители, след малко ще погледнем отново към пленарната зала. Доколкото разбрах от колегите, изслушват в момента по време на парламентарния контрол здравният министър Хинков. Така че след мъничко ще видим какво се случва там и докъде са стигнали в дневния си ред. Преди това една бърза реклама.